повечето случаи, така едно малко отклонение, в повечето случаи повечето методи на пропагандата работят с някакви инстинкти, които у нас така или иначе ги има. Това ние да допълваме със собствената си фантазия, например, някакви неща, които не са ни известни. Или това, когато ни е страх, ние задължително да търсим някакъв вожд, който да ни поведе. Нали? И всичко това у нас така или иначе там, или страхът от другия, и съответно дълбоко инстинктивното желание този друг да бъде унищожен, защото ако не аз него, то той мен. Тоест в много отношения тези инстинкти дремят в нас и много често пропагандата работи за това да ги събуди. Да, и особено в конкретен момент. Вие споменахте за страх. Тогава може би по-лесно се подбуждат някои инстинкти, които иначе в мирно време, така да кажем, не им обръщаме толкова внимание дори. Да, когато по време на Нюрнбергския процес всъщност питат Гьоринг за Германия, как се е стигнал до войната и така нататък, известните му думи, че няма нищо по-лесно да накарате един народ да иска война. Просто го убедете, че е нападнат и че всеки, който не е съгласен с вас, е предател, нали, страхливец. Нали. И повечето хора, но пак това е, нали, аз се въздържам да обвинявам сега да кажа, това е защото хората са глупави. Те не са глупави, просто трудно се изкоренява нещо, което в продължение на милиони години на нас като вид ни е гарантирало успех. И оцеляване. Успех в смисъл на оцеляване, да. Да.